само ден след големите първоаприлски шеги, с огромна усмивка на лице ви казвам: здравейте! И за тази първа за април обзорна селекция от най-интересните и гледани клипове в YouTube. За изминалите 168 часа в интернет пространството преля от животинки. Животинки и животинища. Започваме с един цитат. Определение за домашна котка в Google. Гъвкаво, галевно, малко мързаливо създание с борбен характер и вид наподобяващо питомен рис. Да-да, представяте ли си? Да, галевничко е без спор. Ей ти, искам чеш! Още, искам чеш! Ето това е нахалитетче. Но е сладко, нали? Борбен рис, ама друг път. Групировка котки се припичат на слънце. 4 едри и мускулести котки. Представяте ли си каква касапница предстои? Първи атакува черният татор, а останалите гледат с наслада. Опа! Ето това се казва ловец на мишки. Или ловец на котки. Този пич май решил да си хване котка за килимче. А уж си взимаме котки, за да гонят мишките. Единственият шанс на подобни котки е да се сприятелят с враждебните мишоци. Има опасност обаче да им станат подчинени. Я си ми дай млякото, бе! Ей, нахалник! Мое си е! Ще те напляскам пак, както вчера. Като на шега, котките ядат шамари от мишките. Но са се преориентирали към малко по-големи и силни опоненти. Кучетата! Да запазим мълчание. Чувайте скимтенето, вижте подвиването на опашката и криенето зад стопанина. Вълдушевена от видяното в обзора ни миналата седмица, тази котка е решила с малко наша помощ да пребори съседският питбул. Изобщо всичко в този свят се объркало, включително и в Канада, където тази седмица гъсок малтретира случайен минувач, достигайки 100 000 гледания на локално ниво. Тук гъската да си мисли, че е нахален комар и атакува на приливи. Но и комарите се унищожават с вестник, нали? Правилният избор. Махай се от тук, човек! Стига толкова животни за днес. Нека видим какво друго ни е подготвил YouTube за тази седмица. Робот с почти 7 милиона гледания скача над 7 метра вертикално. Тия хора вече се чудят каква глупост да измислят. Робот. То това е регулируема пружина с колелца от пазарска количка. Добре, че в крайна сметка робо решава да се самоубие и да не ни занимава с успеха си. Истинското постижение на 4 колела всъщност е измислено точно преди 20 години и носи съвсем обикновеното наименование Чук. Колеги, май сте объркали клипа. Това е мисисипския алигатор за следващата седмица. Аха, не. Баш камера си е. Това не е монтаж. Нарочно ще ви оставим момента, в който капитана на подводницата излиза на чист въздух. Но аз мятам, че не е важно каква ти е колата, а колко те слуша главата. Да си навлека гнева на всички рокери, дамата е напълно права. Има си правилник за движение по пътищата и той не гласи пропусни моториста с предимство. Той не е със специален статут, малко крайно го сгази, но все пак смятам, че си го заслужи. Междувременно получихме кадри заснети в близката градинка. Полицаи, гледащи зрелищната атракция, само пуканките им липсват.
А клатят ли си краката наистина? Прекия смисъл. За финал мога да ви попитам. Прощавайте, пушите ли? Аз не. А знаете ли, че пушенето е много вредно? Do you smoke? I do. Yeah, yeah. All right, we'll just stand by. Смях и забавление и тази седмица обзора мина за нула време. Пуснете си го пак или го споделете с приятели и се хилете заедно. В паузите можете да ни пишете коментари и предложения на мейла. Можете да ни посетите и в Facebook и Twitter. Аз, Виктор и екипът, който се скъсва да се хили в момента отзад, ви казваме чао! От секрет отивам да правя една нова рубрика, с която ще ви заболи от смях. Скоро! Уй! О, с нора! Така ли опи до мен? Ей ти! Искам гуш! Начеш бе! Или както казваше един мой глупав приятел митничар, Ариют! Не, чай той какво каза, чак се хвана. Групичката котки се припичат на слънце. Каква групировка? Do you talking to me? Не, сега ще си кажа какво казваш това. Do you talking me? А, не, do you problem?